До края на седмицата болниците във Варненска област трябва да могат да предоставят до 20% от леговата си база за пациенти, заразени с COVID-19. Решението е взето на заседание на областният щаб. Преструктурирането трябва да стане на два етапа – до 11 и до 13 ноември. В момента имаме на разположение 322 легла, от които 20-тина са свободни, посочи областният управител Стоян Пасев. Той припомни, че в Варна се приемат пациенти и от други области. Към момента учениците от прогимназиалните курсове остават в класните стаи, като ще се минава в обучение в електронна среда само при ръст на заболелите в конкретно училище. Отделно няма да вземем решение за всички училища. Според това къде е разпространен COVID, знаете, че в Провадия, примерно, училището е затворено, в Вълчилоп всяка вероятност също ще се наложи да се учи онлайн, т.е. само където има огнища, останалите ще учат. Неудобство е, че децата до 12 години трябва да се стоят вкъщи с придружител, т.е. трябва един от родителите или някой от възрастите баба-дядо да гледа детето. Така че това е идеята да не вземем решение за прогимназията. Регионалната здравна инспекция разполага с антигенни тестове за осъществяването на необходимият здравен контрол, които се купуват директно от доставчиците. С цел да се облегчи положението, се подготвя график за извършване на прегледи и в диагностично-консултативните центрове във Варна. Обсъждаме с представители на 6-те общински диагностично-консултативни центрове. Това е инициатива на общината, да се организират по възможност, където може COVID-зони и там също да се тестват хора. След преглед ще работи лекар и след преглед по преценка на лекаря ще се извършват тествани на хора, които са съмнителни и с респираторни оплаквания. Основен проблем във Варненска област остава липсата на достатъчно медицински персонал, посочи още областният управител.